Сапун Тео. Удобен за хващане. Сапун Тео. Удобен за хващане. Сапун Тео. Удобен за хващане. Какво му липсва на този вкусен доматен сок? Малко сол, черен пипер и, разбира се, една качествена водка. Водка Атлантик. Това, което ви липсва. Алиса скоро ще стане на година и половина. Често ми се налага да пера дрежките й. Преди не използвах перилни препарати, защото се страхувах, че ще предизвикат алергии върху чувствителната и бебешка кожа. След като открих Baby Flex, съм спокойна. Той спира и най-упоритите петна. Прави дрехите меки и пухкави и най-важното – не дразни кожата на моето слънчице. Baby Flex. Чистота и нежност. Като майчина милувка. Пиринско. Свежест от планината. Вече и с нов етикет.